женски партии бридж. С Чарлз Горан и Алекс Драйер. Това е спортен бридж. Аз се казвам Алекс Драйер. Събираме две двойки бридж експерти. Те играят Робер бридж за парични награди по официалните правила на състезателния бридж. При мен е човекът, с когото ще проследим играта карта по карта от седмичния матч спортен бридж. Човекът, който прави бриджа толкова интересен за всички нас, с блестящите си анализи на страниците на списанието Sports Illustrated, Чарли Горан. Казваме добре дошла на нашата велика баба, бриджорка и учителка от Сейнт Дейвидс, Пенсилвания. Това е Ала Питърсън. Нейн партньор е създателят на конвенцията Ланди и един от най-ерудираните експерти в тази област, Ал Ланди от Нью-Йорк. Той е секретар на Световната бридж федерация. Сега претендентите. Един от най-уважаваните бридж журналисти в страната, Би Джей Бекер. Той беше капитан на отбора, спечелил купата Вандербилт през 59-та и представляваше щатите на Олимпиадата по бридж. Партньорката му е майка на 4 деца. Това е госпожа Дороти Хейдън от Хейстингс на Хъдзън, щата Нью-Йорк. Ала, много се радвам да ви посрещнем Сал отново в предаването. Дороти, радвам се да те видя тук. Благодаря, Чарли. Но сега трябва да си платиш за това. Кажи ми, какво правиш през свободното си време? Какво свободно време, Чарли? Имам 4 деца и вярвай ми, нямам много свободно време в моята къща. Би-Джей? Истината по въпроса, Чарли, е, че воденето на бридж рубрика е работа на пълен ден, дори малко повече от това. Но когато имам свободно време, основно пиша още малко колони за бридж. Добра идея. След малко ще бъдем готови да играем. Искам да пожелая на всички ви голям късмет. Благодаря, Чарли. Основните правила. Това е Робер бридж. $1000 за победили отбор, 500 за загубилия. Парични бонуси за обявени и реализирани шлемове. Победилата двойка се връща другата седмица и имаме нови претенденти. Действията вече започват. Да видим какво се случва. Дано да държиш малко слаби карти и да не са много. Нали съм в твой отбор? Добре. Поне аз ги раздавам. Раздава Ала Питърсън. Тази очарователна учителка по бридж е четвъртата жена, получила майсторски ранг в историята на състезателния бридж. Виж, Чарли, Ала има ръка за бараж тук. Не е възможно, Алекс. Напомням ти, че при бараж без зона съобщаваш на партньора, че твоята ръка може да бъде вкарана с 3 взятки. Това е дяволски трудно за Ала с тази ръка. Няма начин аз да започна. Пас. Късмет, Дороти. Сега прекрасната Дороти Хейдън, която представляваше страната ни на бридж Олимпиадата като член на женски отбор. Тук Дороти има избор между 2 съседни цвята. Тя може да предпочете първо да покаже по-високите по ранг купи. Не бих възразил обаче срещу откриване в кари със солидната й сила. Едно без кос. Трябва да кажа, че тук предпочитам обява в цвят, Алекс. Сега Ал Ланди, партньорката му пасува. Какво може да направи след откриването с безкос, Чарли? Намеса с 2 пики? 2 пики няма да са справедливи за тези карти. Ал има 15 точки от оньори. Почти силата на самото откриване на безкос. Контра. Напълно правилно. Сега известният Би Джей Бекер, познат с ексцентричното си чувство за хумор. Чудя се дали ще използва чувството си за хумор и при тази ръка. Пас. Сега Ала Питърсън, партньорът ти, даде контра за игра на откриването с 1 без кос. Тя ще покаже 7 картовия си цвят сега. Пас. Не. Одобряваш ли, Чарли? Тя залага. Ако партньорът ти има нещо в трефите, ръката й може да се окаже много добра срещу договор на безкос. Това е Дороти Хейдън. Откриването й на безкос беше контрирано. Да видим дали тя ще остави контрата. 2 кари. Дороти избяга на 2 кари. Сега е Ал Ланди. Той знае, че партньорката му Ала Питърсън има някаква сила, но спомни си, Ала пасува на контрата му за игра. Дали ще контрира обявата на 2 кари? Възможно е, но може би ще е по-добре за него да отиде към частичен запис. Ще получи 100 точки от оньорите. 2 пики. Разбирам, сега е Би Джей Бекер. Пас. Сега Ала. Партньорът ти контрира откриването на безкос и обяви пики. Тя още не е показала 7-те си трефи. Чуде се дали ще го направи. 3 трефи. Пас.
Ал Ланди, партньорката му първоначално пасува на контрата му на едно без кос, а сега обяви 3 трефи след неговите 2 пики. Дали Ал ще упорства отново в пиките? Няма опасност да го направи, Алекс. 3 пики. Той обяви 3 пики. Сега Биджей. Пас. Ала, тя отида до там, докъдето може. Пас. И Дороти. Пас. Помисли си пак, 2 пъти си помисли. Мисля, че поканите вече свършиха. И така те стигнаха до договор на 3 пики. Ще ни обясниш ли пак, Чарли? Да, Алекс. Дороти Хейдън реши да открие наддаването с едно без кос. Това не е съгласно моята практика. Аз избягвам обявата на без кос с 2 двойни цвята. Все пак тя имаше необходимите 16 точки от оньори. И не намирам сериозна грешка при избора й. Ланди даде контра за игра. Това е правилна процедура и ще я коментирам по-късно в бридж съвета ми накрая. Госпожа Питърсън направи доста дръзко пропускане на контрата на партньора си. Силата на ръката й е концентрирана основно в трефите с стопер в купите. Тя се надяваше сериозно да затрудни обявата без кос. Когато контрата стигна до нея, Дороти Хейдън реши да се оттегли там, където смяташе, че е най-безопасно. На 2 кари. За Ланди беше съблазнително да контрира 2 кари, но той устоя на изкушението и обяви 2 пики. Аз смятам, че е разумно. Госпожа Питърсън с първоначалната контра на Ланди реши да покаже седморната си трефа, а Ланди нямаше голям избор, освен да се върне на 3 пики. Крайният договор. Ал Ланди с договор на 3 пики. Биджей Бекер, разбира се, ще направи атаката. Това е ръката на Биджей. Какво ще избере? Това е най-ниското му каро. Забележи, че той тръгна под попа в обявение от партньорката цвят. Напълно правилно, разбира се. Ала Питърсън поставя мора на масата. Това не е силна ръка. И Ланди вижда защо Ала е пасувала на обявата му на 3 пики точно преди манша. От мора се играе карото сек. Дороти Хейдън се качва с ото и Ал Ланди хвърля седмица. Сега Дороти връща властния поп-купа. А Ланди не може да го оспори. Някакви проблеми тук за Ланди при договора му на 3 пики, Чарли? Той трябва да хване дама пика, за да направи договора, Алекс. Какво ще направи сега Дороти? Дороти сменя цвета с ниска пика. Това е кос. Ланди прави импас на дамата с валето. Импасът правилен ли е, Чарли? Да, Алекс. Напомням ти, че отдясно Дороти Хейдън обяви без кос и дамата очевидно е разпозната при нея. И Ал видя нещата като теб, Чарли. Импасът проработи за първата му взятка. Напомням ви, че защитата има 2 взятки. Сега Ланди тръгва с каро. Иска да го сака от мора. И го прави. Сега се чуде какво ще направи. Напомням ви, това са 3 пики. И те са в опасност, може би. Сега Ал тръгва с ниска трефа от мора. Дороти играе петица. Ал е длъжен да даде гол от ласо. Биджей Бекер дава 4. С тези малки карти Биджей не може да вкара играта. Той няма нищо. Сега попът кос. 3 коза, включително дамата, още липсват. Биджей Бекер този път дава 3. От мора се чисти трефа. Ето я дамата. Тегли още 1 кос и ви давам 1 купа. И каро. Стават на 3. Ето ги. Ланди дава купа и каро и ги прави на 3. 3 пики бяха направени по рутинен начин. Но имаше интересен момент в наддаването. Напомням ви, че Дороти Хейдън откри с 1 без кос. Ланди контрира. Ала Питърсън остави контрата и Дороти избяга на 2 кари. Тук Ланди се изкуши да контрира. Но ако беше направил това, Ала Питърсън почти сигурно нямаше да остави контрата и щеше да се оттегли на 3 трефи. След тях, Ланди със сигурност щеше да се върне на 3 пики. И така се постига същия резултат. А Ланди и Ала Питърсън записаха 90 отдолу като част от манш за договора на 3 пики, който направиха. В добавка получават 100 точки над линията за оньорите в кос. Раздава Дороти Хейдън, носител на националната титла за двойки жени.
Да опитаме малко по-добре този път. Добре, партньоре. Ама вие си играхте добре. Не бих ти пожелала такова добре, извинявай. Тайната на успеха за Дороти е проста. Опитвай се да не правиш грешки. Една самотна точка за тази много красива дама. Аз пасувам. Сега Аланди, напомням ви, той има запис от 90. Всяка обява ще им даде манш. Да видим, 2 точки за дама пика, 2 за сека в каро, 3 за поп трефа и 9 точки в купа. Това са респектиращите 16 точки. Една купа. Сега Би Джей Бекер, адвокат, превърнал се в бридж автор. 8 кари са тук. Трябва ли да направи намеса, да кажем с 4 кари, Чарли? Не мисля, че това е от тези ръце, с които обявяваш 4 кари. Това може да ти струва семейните скъпоценности. 2 кари. Доста разумно, Алекс. Сега Ала Питърсън. След откриването на партньора в купа последва намеса на 2 кари. Тя може да контрира 2 кари. Това няма ли да бъде добър бизнес, тази мощна ръка, Чарли? Възможно е, Алекс. Тя има 2 избора. 2 без кос или най-добрата от всички 2 пики. 2 пики. Тя е съгласна, Дороти? Пас. Аланди, той откри с купа, а партньорката му отговори с пики. Те вече имат 90 частичен запис. Той може да пасува и маншът е опечен или ще повтори петорната си купа. Какво мислиш? Той е прекалено силен и за двата анонса, Алекс. 3 пики. Да, и има достатъчно сила за такова покачване. Тъй като те са над манша, това е умерена покана за шлем. Бекер? Пас. Ала Питърсън. Тя има внушителна ръка, добавена към тази на партньора, който откри наддаването с купа, а също така я подкрепи и в пиките. 4 трефи. Тя прави кюбит на со трефа, разбира се. Пас. Сега Ланди, той подкрепи пиките на партньорката и може да отговори на купите, нали? Ако го направи, аз бих го одобрил, Алекс. 4 купи. Те са тръгнали към шлем, става напечено. Сега Ала? Сега ръката на Ала се преоценява на 18 точки. И агресивното обявяване на партньора и над нужния резултат обещава повече от 15 точки, необходими за шлемов сбор от 33. 4 пики. Това ми изглежда прекалено предпазливо. Мисля, че тя трябваше да предприеме по-бурни действия. Дороти? Пас. Аланди, той не може да продължи стопката. Пас. Би Джей Бекер. Предавам се. Ланди, шестичен запис от 90, откри с 1 купа. Бекер се намеси с 2 кари. Госпожа Питърсън обяви 2 пики. За да завърши манша, Ланди правилно покачи на 3 пики. После госпожа Питърсън обяви 4 трефи, показващи асото. А Ланди описа добри купи, като обяви 4 купи. В този момент госпожа Питърсън продължи само до 4 пики, за което съм длъжен да кажа, че беше прекалено консервативна. Мисля, че госпожа Питърсън трябваше да обяви не по-малко от 5 пики и по този начин щеше да се стигне до доста разумен опит за шлем. Любимата ни Ала Питърсън, легенда в света на бриджа, се подготвя да премери сили с защитата при този договор на 4 пики. Това е ръката на Дороти Хейдън. Тя ще атакува. Тя е със сека в обявение от партньора цвят. Карите. А Ланди сваля мора. Дали Ала ще съжалява, че не е обявила 6? Мисля, че да, но ще видим след малко. От мора се играе карото сек. Би Джей Бекер ще спечели взятката с сото. Ала пуска осмица. Сега Би Джей преминава в трефа, като играе дамата си. Ала се качва върху нея с сото. След това Ала ще изтегли козовете, Алекс. Ти беше прав, Чарли. Тук Ала слага асо пика. Дороти Хейдън отговаря. А това е валето на Би Джей Бекер. Ала продължава в кос и играе попа. Остават само 2 коза. Да видим дали двата ще паднат. Не, Бекер не отговаря.
Ала иска и последния кос, останал в ръцете на противниците. Въпросът е дали Ала ще съжалява, че не е обявила шлем. Отговора ще получим след малко. Сега трябва да се играе от мора. Всички козове са изтеглени. Тя играе ниска купа от мора. Шлемът вече е готов. Това не се случва толкова често. Карти за шлем, но той не е обявен. Тези купи от мора ще се погрижат за губещите трефи и каро на Ала. Обяснявам останалите взятки. Чистя губещата си трефа и губещото си каро на властните купи. Правиш ги на 6. Какво ще кажеш, Чарли? Единствената взятка, която защитата можа да хване, е на асо каро. И имам чувството, че в тази игра не беше обявено достатъчно. Когато Алвин Ланди с 90 запис обяви повече от нужния манш с покачване на 3 пики, мисля, че на този етап госпожа Питърсън имаше достатъчно информация, на която да базира усилието за шлем. Особено с разположението на уньорите си в карите зад обявилия този цвят. Когато Ланди отново обяви 4 купи, това изобщо нямаше за цел да сложи край на наддаването. За обявени 4 пики и направени на 6 имаме 120 отдолу. Повече от достатъчно за манш и 60 отгоре за двете добри взятки на Ала Питърсън и Аланди. Те пропуснаха паричния бонус за шлем, защото не го обявиха. После Би.Джей Бекер срещна много странно разпределение при договор на 3 без кос и получи наказание от 200 точки. Отборът му изостава с 570 и отиваме към последната игра. Това е пресмъртната ни въздишка, Дороти. Надяваме се. Само шлем ще ни спаси сега. Раздава Би.Джей Бекер, който се отличи с 2 победи в индивидуалния шампионат на майсторите. Ала Питърсън изглежда доста доволна от преднината от 570 точки, но дали ще я задържат? Би.Джей ще обяви пръв. Отговаря на изискванията за откриване, Чарли. Той може да открие наддаването с пика или купа. Аз бих предпочел пиката, защото смятам, че за да се открие с 4 картов мажорен цвят, този цвят трябва да съдържа поне 4 точки от уньори. Една пика. И това е една пика. Сега е Ала. Тя е в зона. Ала има 6 картов стрейт флаш в карите, но ще приключи при този вид игра. Пас. Тази толкова красива Дороти Хейдън, вижте, тя има 3, 5, 11, 17 точки от уньори, насреща на партньора, който открие наддаването с пика. Това е достатъчно за отговор с скок на 3 без кос, нали, Чарли? Да, Алекс. 16 до 18 точки са необходими за отговор с 3 без кос. Но тя има чудесен петорен цвят и аз бих предпочел него. 2 купи. Обичам начина, по който експертите го дават по-полека. Добре, сега Аланди. Пасувам. Рета на несравнимия Би.Джей Бекер. Той откри с пика, а партньорката му отговори с 2 купи. Те се разбраха за цвета. Бекер може да скочи на 4 купи сега. 3 купи. Това е консервативно. Да, сега Ала. Пас. Дороти Хейдън. Мисля, че Дороти ще отиде към Блеквуд и ще провери за аса. 4 кари. Чарли, каква обява са тези 4 кари? Тя има само дама и деветка. Ами, Алекс, Дороти сега усеща шлема. Психообявата на 4 кари е умишлена, за да се предпази от атака в каро. След това тя със сигурност се готви да обяви шлем в купите. Аз пасувам. Ето го Би.Джей. Дали ще взема обявата на партньорката на 4 кари на сериозно? Той има реална подкрепа в карите. Сигурен съм, че ще реагира положително на обявата на партньорката на 4 кари, каквото и да е значението й. 5 кари. И той го прави. Сега Ала. Пас. Дороти, за нея настъпва часът на истината. Имаме и парични бонуси за шлемове. Да, Алекс. Ако искаш, се съмнявай, че земята е кръгла, но не се съмнявай, че Дороти ще обяви шлем. 6 купи. Чарли, нали знаеш, че малък шлем ще обърне нещата и слънцето ще изгрее за Дороти и Би.Джей, ако тя го направи. Аз пасувам. Пас. Пас. Сърцето ми ще се пръсне от вълнение. Господин Бекер откри наддаването с пика. Госпожа Хейдън направи натурален отговор с 2 купи. Господин Бекер предложи единично покачване на 3 купи. Госпожа Хейдън беше напълно убедена в този момент, че ръката й ще донесе шлем и направи фалшива обява на 4 кари. Причините са известни само на нея. На теория обява на 4 кари на този етап показва асо и подсказва възможности за шлем.
Господин Бекер не беше напълно сигурен какво държи партньорката му в карите, но беше напълно сигурен, че е правилно да ги покачи, защото държеше асо, поп и вале в цвета. Когато той предприе това действие, госпожа Хейдън спря да отлага и спазари малък шлем в купите. Крайният договор. Нека се върнем на арената и да гледаме играта. Дороти Хейдън ще разиграва 6 купи. Това е ръката на Ал Ланди. Атаката е негова. С какво ще излезе, Чарли? Той трябва да си излезе с цялата ръка. Няма атака, която да е добра. Той избра вале трефа. Би-Джей Бекер излага мора. Успешно кацане. Дороти Хейдън изглежда много доволна. Наистина е много доволна, докато играе ниско от мора. Ала слага попа си. И това е безплатен импас за Дороти. Тя печели съсото. Сега Дороти тегли рунд козове, като играе асото. Дороти е с договор под пълен контрол, Алекс. Приятели, оставяйте картите. Чистя една губеща пика на властното каро, на мора и ще цакам губещата си трефа. Правиш ги на 7. Правя ги на 7, да. Направи ги. Много добре бяха обявени. Просто трябваше да ги обявя. Честито, стана страхотен матч. Честито. Благодаря. След малко бридж съвет от Чарлз Горан. Това е всичко. За обявени 6 купи и направени на 7, Дороти Хейдън и Би-Джей Бекер записаха 180 отдолу за манш, плюс 30 отгоре за добрата взятка, плюс бонус за шлем от 500 точки. Те драматично заличиха преднината от 570 точки на Питърсън и Ланди с гръмките 710 точки. И така нашите поздравления за Дороти Хейдън и Би-Джей Бекер. Нашите нови победители ще получат $1000 плюс 250 за успешния малък шлем. А сега отново е Чарлз Горан, този път с бридж съвет. Ако си спомняте, в първата игра, Дороти Хейдън откри наддаването с едно без кос. Алвин Ланди контрира. Какво означава това? Нека да ви покажа ръката на Алвин Ланди. Ако си спомнете, Алвин Ланди имаше много хубави пики. Общо 6, като отгоре са 4 оньора. Много играчи с такъв впечатляващ цвят биха избрали да го кажат веднага. Обикновената намеса след безкос на 2 пики не обозначава мощна ръка. Но когато един играч държи ръка еквивалентна на откриването на едно безкос, приетият метод за показване на такава сила е с контра за игра. И точно този ход беше избран от Ланди. Ние сме Алекс Драер и Чарлз Горан. Пожелаваме ви само аса от спортен бридж. Филмът е обработен в Андарта Студио.